Волеизявление на човека, афидевит, удостоверение, обявление за наличието ми измежду живите човеци. От жив мъж със собствено име Ивайло, син на Георги, от родовете Генчеви и Катреви, от други неизвестни за мен български славни родове. Правови статус, жив човек, суверен, народ, власт по конституция. Аз, вечно живата божествена душа, проявена в тялото на мъж с име Ивайло, от родова линия по баща Генчев, съм мъж от плът и кръв и кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Създаден съм по воля и подобие на Твореца и между нас няма посредници. Наследник съм на моите деди, наследници на тази земя България, и упражнявам цялата власт на суверен, дадена ми от Твореца по вселенските кони. По волята на Твореца съм свободен, от задължения пред всякакви личности, лица, персони, физически и юридически лица, корпорации и други образования и същности, и оказвам, че притежавам всички известни права и свободи на жив и свободен човек и суверен мъж Ивайло на земята. Известявам, че както преди, така и сега аз съм жив и от деня на моето раждане нито за момент не съм губил безвест нито на сушата, нито на морето. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези сключени по умолчание и чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеизявление снемам, отхвърлям и анулирам всички дадени от мен клетви и разтрогвам всички договори, подписани от мен със скрита информация и знания, въвеждайки ме в заблуждение. Личната карта не може да се счита за договор, тъй като скрито от мен в нея е вмъкнато съдържание или структура на юридическо лице, изписано с главни букви, фамилия, име, бащино, както се изписват фирми. Аз, жив човек, мъж, Ивайло, не се разпознавам в тези документи. Този факт на превръщането ми в частна форма е скрит от мен, а моят подпис върху личната карта е придобит с измама. Поради това личната карта е само фикция и няма силата на договор. Уведомявам, че ще използвам личната карта само ако е в моя полза и изгода. Аз, жив човек, мъж Ивайло, живороден в 6 юни 1985 лето на територията на България, земята, народност българин, вечно живата божествена душа, проявена в тялото на жив човек от плът и кръв, кости, дух, съвест, съзнание, ум и разум. Жив мъж, суверен с име Ивайло, съм учредител и бенефициер, изгодополучател на персоната, гражданина, физическото лице, юридическото лице, господин, правната фикция Ивайло Георгиев Генчев. И аз мога да задействам от мое име и в моя полза тази персона, гражданин, физическо лице, юридическо лице, господин, правна фикция, само тогава, когато е изгодно на мен и е нужно за моя полза. Всяко движимо и недвижимо имущество, регистрирано до сега или в бъдеще на персоната, гражданин на физическо лице, юридическо лице, господин, правната фикция Ивайло Георгиев Генчев, с ЕГН, принадлежи на мен, жив и свободен човек, суверен мъж Ивайло. Не се нуждае от вашето опекунство върху мен. Моето здраве, моето семейство, моето имущество, всички мои активи. Творецът ме е надарил по право всичко при моето раждане. Творецът дарява на всички при раждането ресурси и земя.
разпределени поравно. Властта, дадена ми от Твореца, упражнявам непосредствено по нравственост, съвест, с чест, достоинство, доблест и справедливост, чрез заповеди по въпросите, касаещи мои неотменни права и свободи по рождение, както и свързани с правата и свободите на моето семейство. Заповедите, дадени от мен, се изпълняват незабавно от физически и юридически лица, фирми, корпорации, държавни органи и други подобни правни образования и фикции. При неизпълнението им ми се дължи компенсация за нанесените загуби от всякакъв характер, за най-скъпия и невъзстановим ресурс – времето, в размер на сума, определена от мен в зависимост от дадения момент и степента на инфлацията. Оставям за себе си правото да променя единиците за обезвъзмездяване за 1 минута време. Известявам, че за да се изисква предоставянето на лична карта от мен, удостоверяваща персоната Ивайло Георгиев Генчев, е нужно да ми бъдат предоставен документ за боравене с лични данни от длъжностно лице, служебно лице, което изисква лична карта. Служебното лице, което иска лична карта за проверка, няма право да я предоставя на трети лица или друга страна. Взаимоотношенията с частни организации се уреждат по силата на офертно-акцентните отношения и договореното право с единственият закон. Аз, жив човек, мъж Ивайло, известявам, че ще използвам за идентификация мой авторски документ с авторски автограф или пръстов отпечатък от палец на дясната ми ръка. Те са мой авторски идентификатор и служат за самоидентификация и моя интелектуална собственост, както и тази на личната карта. Забранявам използването на моите лични данни, моето изображение, плодовете на моя труд, а също и всички данни, пряко или косвено касаещи мен и живота, здравето ми, без изричното ми писмено разрешение. Известявам, че частните корпорации нямат право да заместват държавата, да притежават репресивни органи на държавната власт и да изискват каквото и да е подчинение от мен, без подписването на осъзнат договор от двете страни. Аз мога да използвам това волеизявление винаги и на всички места, където и когато ми е нужно. Даденото волеизявление е съставено, написано и автографирано собственоръчно от мен и също с моя интелектуална собственост, както и моят автограф. Забранявам копирането и обработката на данните без моето съгласие, а също така и принуждаването към даване на такова съгласие. Право на тълкуване на даденото волеизявление остава само за автора. За мен вечно живата душа, проявена в тялото на жив човек, мъж Ивайло. Нищо от написаното в настоящото волеизявление не може да бъде използвано срещу мен на моето минало, настоящо и бъдеще. Притежавам неотменни божествени свободи, съучредител и бенефициер съм на правната фикция Ивайло Георгиев Генчев. За всяко посегателство или негативно действие срещу мен и моето семейство, приятели, както и всички божествени души, са в сила вселенските космически кони. Настоящето волеизявление, освен в писмен вид, е публикувано официално със свободен достъп в видео, платформи и социалните мрежи. Настоящето волеизявление е да послужи на мен пред всички организации, корпорации, юридически лица, физически лица, длъжностни и служебни лица. Уведомен един, уведомени всички. Всички права и свободи запазени. Волеизявлението е официално и ретроактивно. Настоящето волеизявление написах на 13 август 2024 година. Бъдете благословени!